Сред официалните гости на откриването беше кметът на община Казанлък Галина Стоянова, която честити 1 ноември, деня на народните будители, обновената сграда на учители, деца и родители на Теменуга, определяйки екипът на градината като борбен и търпелив, в очакване да дойде времето, в което тази детска градина да придобие вида, в който всички искат да се учат и възпитават децата на Казанлък. Не случайно детската градина Теменуга и директора госпожа Артинова са избрали 1 ноември да открият ново реконструираната сграда. Наистина, за да покажат, че наред с духовността, наред с всичко, което се прави в сферата на изкуството, ние се опитваме и да подобряваме чувствително условията, в които нашите деца и ученици живеят и работят. Така че ето за близо 6 години вече в нашия град няма училище, което да не е цялостно реконструирано. Останаха от всичките ни градини само две, които им предстоят реконструкции. Винаги е важна и базата, в която се възпитава един дух, един човек. Тя трябва да отговаря на нашите цели и стремежи, да бъдем наистина град за пример, град, който създава таланти, създава творци, създава новите хора на новото време. Директорът на детска градина Теменуга Анета Артинова честити деня на народните будители, определяйки го като ден, в който всички българи отдават почет и изричат думи на безкрайна благодарност към уния предци, които назад във вековете са успели да съхранят българското, книжовността и традициите. В тези трудни времена още веднъж доказа, че приоритет в програмата и в ръководството на община Казанлък са децата, които са бъдещето на град Казанлък, и успя да задели необходимите средства, за да направим детска градина Теменуга такава, каквато е сега. Благодаря ви, госпожо Стоянова. Думи на благодарност Артинова изрази и към ръководителя на фирмата изпълнител Петър Курдов, който само за 75 дни е успял да извърши огромния обем на работа. Гостите на събитието бяха поздравени от децата в градина Теменуга с художествена композиция, посветена на Деня на народните будители. Извършените ремонтни дейности в градината са на стойност 220 000 лева, като изцяло финансирането е със средства на община Казанлък. В рамките на ремонта е санирана сградата и е извършена смяна на отоплителната система. До санирането градината се отоплява на нафта, а след ремонта детското заведение се отоплява на газ. Такава е основната цел на този проект, споделя Анета Артинова, като с изпълнението му е осигурен комфорт на децата в градината, а в същото време ще намалеят и разходите по отоплението на сградата. Детска градина Теменуга е построена през 1950 година и досега със собствени средства и с помощ от община Казанлък се поддържа в изряден и приятен вид. Детската градина се възпитават 120 деца в 4 възрастови групи. Градината има филиал в село Вошник с 40 деца.